Заставаме с краката на ширината на таза. Лостът е точно над средата на ходилото. Хващаме лоста малко извън ширината на коленете. Поемаме дълбоко въздух, стягаме корема и дърпаме, дърпайки штангата близо до краката, нагоре и напред. Тягата има две фази. Първата фаза е до коляното, когато просто дърпаме нагоре, а втората фаза е когато лоста минава над коляното, изнасяйки таза напред. През цялото време гръбначният стълб трябва да бъде в неутрално положение, бърдичката прибрана и ръцете опънати, лактите заключени. Всеки път трябва да оставаме штангата до земята, да организираме отново тялото и да направим следващото повторение.